Здравейте! В днешното видео ще ви представя един друг продукт, с който се здобих наскоро и за който искам да ви разкажа така впечатления, тъй като съм го закупил преди няколко месеца и вече съм го използвал известно време, мога да споделя и моите впечатления. Това са локи-токитата на Motorola T92, водоустойчиви, и в комплектът, който идва, са две локи-токита в удобна чантичка, която е удароустойчива. Вътре са двете локи-токита, разбира се. Те са жълти на цвят, както виждате. Могат да се ползват и на закрито, и на открито, тъй като казахме, че са водоустойчиви с сертификат IP67. Разполагат с фенерче, с инфрачервена светлина също. В комплектът може да намерите, разбира се, опътване за използване на това локи-токи, две батерии и кабели за зареждане, които са с изход и USB-C, което е добра стъпка от към зареждане, тъй като вече повечето продукти на пазара поддържат тези портове и с повече зарядни навсякъде може да си зареждате локи-токито. Другото, което е, че идват с щипки за закачване на колан, като тези щипки са същевременно и свирки, което е интересно, тъй като това може да се забележи от гърба на самата щипка, която се закачва отзад на локи-токито. Другото, което мога да кажа, е, че локи-токитата са с обхват на действие от 10 км максимален, тъй като, разбира се, това зависи от пресечеността на терена. Ако се намерите в населено място с по-високи сгради, с по-голяма гъстота на сградите, обхватът няма да е толкова голям, тъй като, разбира се, сигналът се възпрепятства. Така че може да се използвате локи-токитата спокойно и в градски условия, и на открито, ако сте в планината или някъде на по-обширни места, да не се притеснявате, че ще ви е малко хвата, но все пак трябва да знаете, че 10 км не винаги ще бъдат възможни. Локи-токито вътре, освен стандартната батерия, която идва в комплект, може да се ползва и с стандартна батерия за 2 пътия, която може да се сменя, когато се изтощи. Лично аз имах доста проблеми с вградените батерии, с които идва локи-токито, тъй като капацитетът от 800 мАч е изключително недостатъчен, или поне моите батерии в комплекта бяха с много ограничен заряд. Може да е поради устаряла батерия, която е стояла доста дълго време. Лично аз закупих 1300 мАч батерии, за да увелича времето за използване на локи-токито, но за съжаление тази батерия също се оказа не толкова качествена като и издържлива, затова препоръчвам да използвате с презареждащи 2 пътия батерии, които можете да закупите от различни магазини. Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се, че съм бил полезен с тази информация. Ако искате, може да ми задавате и въпроси в коментарите или на лични съобщения. До скоро!